Здравейте! През следващото денонощие ще бъде облачно. Още през нощта от северо-запад ще започнат слаби валежи от дъжд, които ще обхванат цялата страна. Ще духа слаб, умерен вятър, с който ще прониква по-студен въздух. Минималните температури ще са предимно от 3 до 8 градуса, а дневните ще се понижат от 7 до 12. До вечерта на места валежите ще спрат. Над планините ще е облачно, на много места с валежи от дъжд и умерен вятър. Температурите и там ще се понижат, като максималните ще са от 0 до 5 градуса. Над Черноморието ще е облачно и там след обяд ще има силни валежи. Ще духа умерен вятър от север. Максималните температури на въздуха ще са между 11 и 12 градуса. През следващите дни до края на седмицата повечето райони ще има значителна облачност. По-съществени разкъсвания и намаления над Южна България. В четвъртък вятърът ще бъде умерен и застудяването ще продължи. Такова е времето. Спокойна вечер!